прекрасното адриатическо утро поемаме към Дубровник, а най-напред се озоваваме на бреговете на Которския залив. Которският залив или Бока Которска е една причудлива хрумка на природата. Това е един от най-прекрасните морски заливи в света. Често е наричан най-южният фиорд, но това определение се оказва доста неточно. Всъщност, заливът представлява погълнат от морето речен каньон. Състои се от 4 пролива, които се съединяват. Между тях се издигат стръмните скали на планините Ловчен и Ориен, които в съчетание с адриатическите води формират уникален, драматичен пейзаж. Ще пресечем на отсрещния бряг с ферибот, който спестява 60-километровия път, заобикалящ целия залив. Тук при Тивът разстоянието се взема за около 15 на минути, а пътуването предлага прекрасни изгледи към околните върхове, чието отражения тънат дълбоко във водите на Бока Которска. Високите скали, които ограждат залива от всичките му страни, се отразяват в дълбоките сини води на Адриатическо море. Територията около Бока Которска е населена от антични времена и пази до днес редица средновековни градове. Днес те са важни туристически дестинации и очароват туристите със своите уникални структури и история. В най-закътания му край е Котор, град на световното културно наследство, който ще разгледаме в утрешния ден. Около залива са пръснати кокетни къщички. А градчето, което виждаме отсреща, е Перъст, едно от най-малките градчета в залива, приблизително колкото нашия Мелник. Няколко века е бил част от Венецианската република и е разполагал с флотилия, състояща се от около 100 кораба. Перъст е познат и като градът с най-високата камбанария по цялото Адриатическо крайбрежие, висока цели 55 метра. През средните векове Которският залив е бил важен търговски център и център на изкуствата със своите прочути школи по зидарство, каменоделство и иконопис.
Тук е район, в който се преплитат двата основни клона на християнството. И днес места за поклонничество са няколкото църкви и манастири, построени на 7-те острова в залива, които допълнително го разкрасяват. Единият от тях, Богородица от скалата, е единственият изкуствено създаден остров в Адриатическо море, построен с насипване на камъни върху няколко потопени стари кораби. Панорамният път се вие по бреговете на залива и ни потапя в уникална атмосфера. Голям туристически център е и град Херцег Нови, който е разположен срещу парадния вход на Бока Которска. Това е най-северният град на Черногорското крайбрежие. След Херцег Нови навлизаме в Република Хърватска. Пейзажът носи особена екзотика с тези иглолистни и храстоподобни дървета, извисяващи се над околната растителност.
Хърватия е едно от малкото места, които могат да предложат удивителна хармония между модерното и древното. В Хърватия има 6 паметника на световното наследство и 8 национални парка. Страната разполага с най-прекрасната брегова ивица и очарователните острови от уникалния Далматински бряг. Крайбрежието привлича с тюркоазено море, девствена природа и превъзходни курорти. Климатът в вътрешността на Хърватия е умерено континентален, а по Адриатическото крайбрежие – средиземноморски. Изключително богата е историята и културата на тази славянска страна. Хърватия се гордее като родно място на един от най-великите физици с огромни заслуги в науката за електричеството – Никола Тесла. Близо до Хърватския бряг се намира и уникалното островче Корчула, където е роден мореплавателят Марко Поло. В историята си, след великото преселение на народите през 7 век, хърватският народ е попадал под властта на Унгарското кралство, на Венецианската република, на Османската империя, на Австрийската корона и на Обединената република Югославия. От 1991 година е самостоятелна държава, въпреки че трудно и драматично отстоява независимостта си. Ето го и него. Великолепният, неповторим Дубровник. Град-музей. Град-крепост. Град-мечта. Дубровник се намира в най-южната част на Хърватия и принадлежи към историко-географската област Далмация. Заради своята красота и историческо минало, Дубровник се е превърнал в един от най-зашеметяващите курортни градове на Балканския полуостров. Наричан е перлата на Адриатика. Определение, което може да звучи доста изтъркано, но пък за сметка на това е напълно оправдано. Пленен от красотата на града, през 1929 година великият ирландски драматург Джордж Бърнард Шоу възкликва: „Този, който търси рая на земята, трябва да посети Дубровник“. Зелени планини се издигат на фона на тюркоазено-сини води. Древни крепостни стени обграждат града и напомнят за отминалите времена, а оранжевите покриви отразяват слънчевите лъчи и създават една уютна и топла атмосфера. От 1979 година Дубровник е част от списъкът на световното наследство на ЮНЕСКО, като същевременно е признат за един от най-красивите градове от ренесансова Европа, наред с Амстердам и Венеция. Това място, тази малка градинка с чешмичка, всички екскурзоводи наричат Пиле. И това е сборният пункт на всички туристически групи. Тук автобусите оставят туристите и от тук ги вземат в точно уречения час. Всъщност, Пиле е името на западната порта към Стария град. Навалицата, особено в този период и в тези часове на деня, е невероятна. Понякога усещането е сякаш си в претъпкан градски автобус.
Затова всеки екскурзовод носи високо над главата си отличителен белег. Или табелка с номер, или, както е в нашия случай, розово чадърче, за да не се разпилее групата. Покровител на Дубровник е Свети Влас, или, както тук го наричат, Свети Влахо, с чието образ има около 50 фигури по крепостните стени на града. Искам да ви кажем, да, на много места, около 50 статуети имаме на Свети Влас. Погледнете. Ето това е портата, наречена Пиле. В миналото около стените на града е имало ровове, а към портата е отвеждал подвижен мост, който нощем се е заключвал. За ключовете са отговаряли поне 3 души, които са ги предоставили лично на княза. От нашия най-известен скулптор Иван Мещевич, който живеел между двете войни, световни войни, там Америка. И е направил много скулптури, които са много известни. Сега бил канала, сега е заровен, сега е главна улица Страдо. Страдо или ние, домашни хора, обичаме да казваме плаца. Иначе Страдо от италианска дума страда, която означава улица. Посреща ни площадът, на който пръска свежест прочутият фонтан на Онунфри. Той е изграден в средата на 15 век от Онунфри де ла Кава в чест на завършената водоснабдителна система на града. Претърпял е немалко щети през годините, но и до днес са запазени 16 гравирани маски, от които струи вода. Бил е украсен с статуи, които са погубени от разрушително земетресение преди 300 години. Това е западната част на главната улица на града, а срещу големия фонтан се намира църквата на Спасителя в манастира Свети Спас, която е построена като благодарност за спасението на града от по-ранно земетресение през 1520 година. Тя се е запазила до днес в оригиналния си вид. Дубровник е град с много древна и славна история. Бил е средище на писатели, поети, драматурзи, художници, математици, физици и други учени. А удивителната му архитектура днес го е направила притегателен туристически център. Името на града произлиза от Дъбрава. Така се е наричало славянското селище в подножието на гористия хълм. В близост на малък остров се е намирало друго селище – Лаус, населявано от италиански бежанци. През 12 век ивицата причини между двете селища е засипана и ги обединява в новооснования град, наречен Рагуза. Познатият днес площад Плаца или Страдун се намира именно на мястото на засипания пролив, като се превръща в център на града, от който тръгва и винаги оживената главна улица.
а в двата края на провлака са изградени две нови пристанища. Новият обединен град е допълнително укрепен с каменна стена, дълга 2 км, висока между 6 и 20 метра и широка на места до 25 метра. Тя служи за защита от нападение по море. Това е и стената, която в момента затваря цялата стара част на Дубровник. Основната улица на града, Страдун, е павирана през 15 век, а след разрушителното земетресение от 1667 година е изградена наново и облицована с мрамор. Удивителната пешеходна алея в миналото е била заобиколена от луксозни сгради, но след земетресението те са заменени от по-функционални постройки с абсолютно еднаква архитектура, които създават съвършена симетрия. Тези улици, елегантните постройки и достолепните каменни стени изпълват въздуха с история и кипят от живот. Още от основаването си градът е под опеката на Византия, но след кръстоносните походи попада под венецианска власт. През 1148 година в Дубровник е сключен първият търговски договор, а по-малко от век след това градът получава и грамота от цар Иван Асен II за свободна търговия с България. Венецианското владичество бележи златния век в развитието на Дубровник. Той се превръща в важен научен и културен център на Балканите, в който основни движещи сили стават търговията, корабостроенето и мореплаването. От средата на 14 век Дубровник става самостоятелна република под името Рагуза. Тя достига своя връх през 15-16 век, като благодарение на морската търговия става единственият източно-адриатически град-държава, съперничещ на Венеция и другите италиански морски републики по мощ и влияние. Векове наред градът успешно балансира между интересите на Венеция и Османската империя. Република Рагуза е имала специфична форма на управление. Князете са били избирани пряко от жителите на града на всеки 4 месеца. Смятало се, че това е ефикасна защита срещу корупция. Постът на местния управник се е наричал Златното заточение. Избраният княз нямал право да напуска двореца по какъвто и да било повод, без съгласието на избирателите. Според историците, именно в този вид управление се крие просперитетът на Дубровник. Тази сграда, построена в средата на 15 век, е правителственият дворец, или както тук го наричат, княжев двор. В него са се съхранявали и ключовете на градските порти. Краят на 17 век донася тежки времена за независимата република. Настъпва криза в средиземноморската търговия, силно земетресение нанася големи щети на инфраструктурата,
а за да се предпази от набезите на Венеция, Дубровник се разделя с 2 парчета земя от територията си в полза на Османската империя. Окончателният край на републиката е сложен от силите на Наполеон Бонапарт, който първо завладява Венеция, а в последствие и Дубровник. И така през 1806 година слага край на съществуването му като независим град-държава. Наполеон е коронясан като тукашен владетел в ето тази красива катедрала. Градът е бил владение на Франция, в последствие на Австро-Унгария, за да стане през 20 век част от обединена Югославия. През 1991 година Дубровник става жертва на борбата за независимост на Хърватия. Търпи жестока обсада и е бомбардиран от остатъчната югославска армия. Местните хора умеят да помнят и пазят историята си. Разглеждаме музея, който напомня за събитията около обявяването на независимостта на Хърватия и последващата война с разпадаща се Югославия. Тези кадри се показват на всеки един турист, независимо от коя точка на света е пристигнал и независимо дали му е интересно или не. Иначе самият музей се помещава в ето тази изключително красива сграда – двореца Спонца. Фасадата е комбинация от готически и ренесансов стил и недвусмислено показва влиянието на венецианската архитектура. Строена е през 16 век и първоначално е изпълнявала ролята на митница, където са се обмитявали стоките, пристигащи от всички краища на света. По-късно в едно от крилата са се изсичали монетите на републиката, а в друго крило се е помещавало първото училище в Дубровник. След това се превръща в културен център и място за срещи на асоциацията Академия на образованите, където се обсъждат всички артистични, културни и научни постижения за времето си. В момента дворецът Спонца приютява един от най-богатите архиви в света. В източния край на площада се издига колоната на Роланд, символизираща независимостта и свободолюбието на града-държава. Точно тук градският глашатай някога оповестявал на народа решенията на Сената, а при тържествени случаи се издигал флагът на републиката. Тук е и Дубровнишката катедрала Свети Влас, построена в чест на патрона и покровител на града. Тя е била издигната на мястото на базилика от 7 век, а оригиналът от 14 век е съборен от земетресение. Останките от двете църкви все още могат да бъдат видени в съвременната катедрала. В съкровищницата й се съхраняват ръката, крака и черепа на Свети Влас, покрити с злато. От града до планината Срът, която го обгражда от североизток, е изграден кабинков лифт, а отгоре се открива великолепна гледка към Дубровник и морето. Но на тази разходка ще и се насладим следващия път, защото днес нямаме много време. Излизаме на пристанището, за да преживеем една от най-приятните си разходки.
На по-малко от километър в морето се намира остров Локрум. На ето това пристанище са акостирали всички търговски кораби, които в онези времена са изсипвали богатствата си тук и са носили просперитета на Дубровнишката република. Тълпите от търговци днес са заместени от тълпи туристи, които по идентичен начин осигуряват благоденствието на този вълшебен град. Отдалечаваме се от крепостните стени, а водата, която порим, е изключително чиста. Не случайно 15-минутната отсечка до острова е толкова натоварена и пълна с всякакви плавателни съдове. От най-малките до най-големите. Дубровник е задължителна спирка по пътя на почти всички средиземноморски круизи. А този цвят просто не се забравя. Посреща ни малък кей и вече сме на острова, където се потапяме в съвършено различен свят. Екзотичен и спокоен.
Тук се намират развалините на стар бенедиктински манастир от 12 век, който от 1859 година се превръща в лятна резиденция на австрийския ерцхерцог Максимилиан, бъдещ император на Мексико. Интересна легенда се разказва за това място. Австрийският благородник поискал от монасите, които обитавали манастира, да оставят обителта и да напуснат владенията му. Бенедиктинците предупредили Максимилиан, че гонейки ги от манастира, рискува да го застигне лоша съдба. 3 години след качването си на престола в Мексико, Максимилиан I е екзекутиран. Добровчани дълго време вярват, че островът е омагьосан. На Локрум има и стара френска крепост, построена от Наполеоновите войски, но ние нямаме време да стигнем до нея. Островът ни изненадва и с екзотична ботаническа градина, в която могат да се видят растителни видове от цял свят. Като тези кактуси с причудливи форми, които шеговито нарекохме мечи лапи. Между туристите съвсем спокойно се разхождат пауни. А спомените от това място дълго ще ухаят на евкалипт. Локрум също е под закрилата на ЮНЕСКО поради наличието на много редки и застрашени видове растения. Общо около 700 вида. На острова е отделено внимание на всички. И на тези, които обичат зеленината и спокойствието, и на онези, които идват тук, за да поспортуват. Но може би най-приятното местенце е Мъртво море. Мнозина идват да плажуват тук, в този истински оазис на спокойствието. Наричат го Мъртво море, защото в него няма никакво вълнение.
Иначе дълбочината му в единия край достига 10 метра. Най-вероятно басейнът на езерото се пълни от морските вълни, които се разбиват в скалите на броени метри от него. Това е Адриатика. Екзотичен островен рай с тропическа растителност. Ослепително чиста вода, отразяваща небето. Внушителни каменисти планински склонове, над които пълзят пухкави облаци. И много лодки, всякакви размери. Някой от нас толкова ги увлече кристално чистата вода на брега на Локрум, че се впуснаха в продължителен улов на миди, камъни и какво ли още не.
От тук ни се открива една различна гледна точка към Дубровник. Стените на крепостта изглеждат още по-достолепни. И стоят там, сякаш изградени за вечни времена. Какво ли е било усещането в онези времена да преминеш покрай тези стени, едновременно вдъхващи страхопочитание и излъчващи някаква топла гостоприемност? Какво ли е било усещането да хвърлиш котва на този вълшебен бряг? Този град е бил средище на търговия и богатства, което личи и до днес. На източната порта от към пристанището авторитетно ни посрещат Доминиканският манастир и часовниковата кула. Манастирът е основан в началото на 14 век и е построен от местните жители, които са били заставени от властите да работят по него. В музея към обителта има впечатляваща селекция на готическото изкуство, създадено през вековете в Дубровник. В стария Дубровник могат да се видят още безброй интересни места. Успяваме само да зърнем закътаните и тесни улички, където човек може да си отпочине, да изпие едно питие или да опита тукашния сладолед, прочут с неповторимия си вкус. Разбира се, нужно е повече време. Един ден определено не е достатъчен. Можем да хвърлим още един поглед към двореца Спонца и към красивата часовникова кула, която е на централния площад. Циферблатът на часовника е стилизирано слънце. Интересното е, че има само една стрелка, но е снабден и с механизъм, удивително напомнящ вида на съвременните електронни часовници.
Най-вълнуващите мигове ни очакват при разходката по крепостната стена, която огражда целия стар град. Тя ни предлага уникален поглед към Дубровник и неговите забележителности. От тук той изглежда като исторически музей на открито, в който обаче кипи нестихващ живот. Поемаме в указаната посока, а след всяко стълбище и след всеки нов завой ни очакват все нови и нови изненади. Разкрива се неповторима гледка към града. Към уникалните керамидено-оранжеви покриви. В различен ракурс виждаме Страдун и фонтана. Главната улица и хилядите туристи, които от тази позиция изглеждат като един оживен мравуняк. Те прииждат от всички краища на света и кръстосват улиците на Стария град в изследване на тази невероятна смесица от история, красива природа и уникална архитектура. Обиколката на крепостната стена отнема не по-малко от час. Особено за такива като нас, които обичаме да поспираме често, много е красиво Дубровник, да се наслаждаваме на хубавите гледки и да снимаме. Дубровник е притегателен за туристите и изпълнен с живот през цялата година. Чистите плажове и кристалната вода, заобикалящи града, грабват посетителите с чара си. Градът представлява уникална симбиоза от различни архитектурни стилове – романски, готически, ренесансов и бароков. И много хармонично овладява смесицата на младост и съвремие с древност и история. Тук се преплитат две култури – византийска и венецианска, и две стихии – славянска и латинска. Но
Дубровник не е само история. Градът всяка година е домакин на множество културни събития и фестивали. Летният фестивал, например, се провежда от средата на юни до средата на август и се запълва с стотици изпълнения из Стария град. На независимото кино пък е посветен филмовият фестивал Либертас. Тази крепост се нарича Минчета. От векове кулата се извисява над града и днес се е превърнала в един от неговите символи. Построена е през 1319 година, като първоначално е била по-малка и квадратна. Век и половина по-късно е променена и придобива сегашната си кръгла форма благодарение на прочутия флорентински архитект Мичелоци. Също негово дело е и крепостта Бокарт, която е имала за цел да предпазва основните порти, падащия мост и градските порти Пиле. Днес на стените на крепостта се организират събития от летния фестивал в Дубровник. Това е крепостта Ревелин, често наричана и Ловриенец. Тя се намира извън градските стени, в западната част на града. Според легендата, на същото място, върху непристъпните скали, венецианците искали да издигнат своя крепост, за да застрашат Дубровник. След като разбрали това, само за 3 месеца местните жители издигнали крепостта Ревелин. Всички други обществени и частни дейности са били прекратени, за да може цялото население да се включи в строителството. Когато пристигнали с корабите си, натоварени с строителни материали, венецианците с почуда видели, че са били изпреварени. Хвърляме поглед от високо и към францисканския манастир. Той първоначално се е намирал извън градските стени, но заради заплахата от война през 14 век, монасите са принудени да изоставят обителта си и да се преместят. Строителството му започва през 1317 година и продължава дълго време. Францисканският манастир включва метох от 14 век, както и най-старата в Европа работеща аптека. В църквата на манастира се организират концерти в рамките на летния фестивал на културата. Днес крепостните стени и наблюдателните кули вече не служат за защита на града, но от тях може да се надникне към стария Дубровник. Най-интересното е, че тези сгради не са просто музеен експонат, а са домове. Тук обитават хора и сякаш придават на това място една допълнителна живост.
подобно на стария град в Будва, и тук стената минава буквално на броени метри от терасите и стаите на хората. А и кой ли не би искал да живее на подобно място? С тази уникална гледка към Адриатика и остров Локрум. Колкото и да е странно, и тук може да се намери място за плаж. Пък и не само. Откриваме също училище, баскетболни игрища, и площадка за екстремни скокове във вода. Тук отново се натъкваме на познатия модел камбанария. С 3 камбани, разположени в равнобедрен триъгълник. На крепостната стена е помислено за всичко. Не само за защитата на града, но и за отводняването, за да може това уникално съоръжение да устоява на суровия климат на крайбрежието. Нов поглед ни се открива и към пристанището. Мястото, през което са влизали богатствата и благосъстоянието на Дубровник. В тежката жега на юлското пладне отчаиващо далеч изглежда продължението на стената и местата, през които трябва да минем, за да обиколим града. Но за хората, които са я съграждали, едва ли горещината е била най-големият проблем. В онези смутни времена всеки град е имал нужда от защита. А тези стени са устояли и на превратностите на времето, и на мощни империи, и на земетресения и природни сили. За да ни напомнят, че човек живее вечно само с това, което оставя след себе си. От кулата на най-високата крепост Минчета ни се разкрива и тази очарователна панорама към стария град.
ето това керемидено оранжево е отличителният цвят на Дубровник. Към него можем да добавим само каменно-сивите стени на сградите, дълбокото синьо на Адриатика, сиво-зеленикавите склонове на надвисналите планини, бялото, строящо от облаците и от лъскавите корпуси на лодките, и наситеното тропическо зелено на отсрещния остров. Така се разделяме с Дубровник. Град, наречен Адриатическият рай. Град, пленил сърцата на всички ни и в който всеки иска да се връща отново и отново. Навръщане е почти познато. Стръмният бряг, безкрайното тъмно синьо на Адриатика и самотните островчета в морето. Херцег Нови и парадният вход на Бока Которска. В късните следобедни часове слънцето огрява същите места с различна светлина и сякаш не ги представя като нещо съвършено ново и непознато. Фериботът идва да ни вземе и да прекусим на отсрещния бряг.
можем да се насладим и на ето този чуден залез. Както и на пастелните цветове по залез Слънце.